Здравейте, хора, и това видео малко по-различно, но сега ще видите как тече един мой урок да го уча. Значи аз много мразя да уча уроци, но какво да направя? Трябва да ги уча. Така, хора, трябва да прочита ето това и това. Плюс е това. И тия работи не мисля, че трябва да ги чета. И да. Днеска, хора, учихме за страните. И не знам как ще ги запомня. Ама да. Хора, започвам. Значи, прочета ето това, защото аз почнах това клипче, като съм прочела това и тия двете. Ще се върна. Даже може и да не се върна, да се върна някъде към последното, ама не знам кога ще се върна. Да. Общо взето това е. Ето. 9 урок пред картата на родината ни. И да. Така, хора, четох речника това тук. И сега трябва да го чета още един път. И после кажа майка ми да ме пита някакви въпроси, дали съм запомнила нещо, дали не, ще видим. Така, хора, аз ви оставам, защото хубаво да уча този урок. И да. Учи си урока, после ми задават въпроси и да видим какво съм научила. Чао!